Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Фрути парти! Ще ми подадеш ли захарта? Заповядай! В пекарната на Кони има всичко! А, гадост! Нана, подала си ми солницата! Солен плодов пай! Ужасно! Готвенето с теб е страшно забавно! Представиш ли си, ако имаме гости? Слушай! Може да поканим бебетата от Фентази планината. Както и бебетата от долината. Готвачът ще съм аз. Не, честно. Аз съм сервитьорка. Отбор Фрутишеф. Имате поща. От кого ли е? Писмо. Интересно. Заповядайте на грандиозното парти в залива Тути Фрути. Да, ще купонясваме. Здравей, Нана! Донесохме ти още плодове от фабрика Вкусно. Благодаря! Победихте! Да! Ау! Добре съм! Заповядайте! Давай, сервитьорке! Предястието ви моля! Вкусно! Най-вкусната плодова салата, която съм опитвала! Фокси, спри да ми ядеш от храната! И не си изми ръцете! Гадост! Аз не я искам вече! Спокойно! Веднага ще донеса друга! Една и за мен! Фокси изяде салатата на Грифо! Бързо трябва да направиш една нова! Имам само две ръце! Клиентът винаги има право, Нана! Ако аз готвих, щеше да е по-добре! Моля! Благодаря! Двете плодови салати! Ако аз бях сервитьорка, щеше да е по-добре! Така ли? Значи от тук нататък ти ще сервираш, а аз ще готвя. Извинете, не искам плодове. Донесете ми мафини. Нямаме мафини. Обслужването е лошо. Сетих се. Дрими, защо не превърнем плодовете и в сладолед? Като се замисля, предпочитам плодова салата. Ще уведомя готвача. По-малки! Ям ги само ако са нарязани точно по 2 сантиметра. Служи кетчуп! Кетчуп с плодове ли? Служи от това! И малко от това! Вие ще ме подлудите! Горката Енджи! Ще е много вкусно да сложим шоколадови стърготини. Ние нямаме шоколад. Аз имам вкъщи! Искаш да отида чак до долината ли? Благодаря! По-добре, но му липсва сметана. Нямаме сметана. Аз имам, но е вкъщи. Разбира се, у вас, да. Харесваме, но можем да добавим много хрупкави вафлички. Нямаме вафлички. Не ме интересува дали имаш. Няма да ходя. Извинете, още си чакам десерта. Да, времето тече бързо. Гладни сме! Гладни сме! Гладни сме! Наистина е много трудно да си сервитьор. И готвач също. Бих искала да вдигна тост. Беше много по-забавно да си готвим, когато бяхме само ние двете. Това, което се случва, могат да го спрат само... Отборът Фрутишеф! Спрете! Не говори с пълна уста! Вземи салфетки и се изчисти! Свали си лактите от масата! Отиди и си изми ръцете! Сега вече ми харесва! И никаква игра с храната! Ние май прекалихме! Съжаляваме много за пакостите! За извинение, ние ще ви направим парти!
Ще си оближете пръстите. Липсва му малко захар. Мед, по-полезно. Но ние нямаме мед. Но в къщата на Кони има. Мирише чудесно! Вече започвам! Но тя дори не погледна какво става. Ще се заема. Много странно. Казва, че няма повече плодове. Ти не разбра ли? Разбира се. За какво? Няма повече плодове, защото не е валяло отдавна и дърветата са изсъхнали. Моля, ние трябва да свикаме спешна среща веднага. Да видим. Не искам да пропуснем нищо. Аз предлагам да назначим екип, който да разбере защо навън не вали. Страхотна реч! Трябва да спрем сушата! Или с Богом завинаги на Крайджус в залива Тути Фрути! Трябва да действаме веднага! Не можем да чакаме повече! Мисля, че... Да действаме! Да действаме! Да действаме! Е-а-я, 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 танцът за дъжд се получава чудесно! Няма никаква логика да проработи. Танците не носят дъжд. Какво? Добре, Лиси? Това е право на вас. Ти добре ли си? Погледнете, привлякохме облак. Но как е възможно? Да, вече си имаме облак. Въпреки, че все още няма дъжд. Ако сега оцелим облака с кихащ прах, той веднага ще започне да киха. Страхотна идея! Ние сме готови за изстрелване на кихащия прах. Ами, започваме обратно броене! 10! Кихащ прах? 8! Но това е невъзможно! 6! 5! Моля? 4! Бебета, нека да опитаме пак! А сега Лала ще разкаже една тъжна история, с която да разплаче облаците. Вече не вали! Вече не вали! Хей, слез оттам! Хей, върни ми я! Зад него е! Плачат от смях. Облаците могат да плачат и от смях. Докато те се смеят, заливът Тути Фрути пресъхва. Нищо не става. Естествено, ясно е, че няма да стане. А защо ти нищо не каза до сега? Опитах се, но вие бяхте толкова ентусиазирани, че аз просто не успях. Е, готови сме да те чуем. В небето има облаци, но те нито са дъждовни, нито се движат. Естествено, защото няма вятър. Трябва вятър, за да ги премести над езерото. Там изпарената вода ще ги захрани и те ще напоят градините ни. Как тогава да направим вятър? Това е! Ще използваме тази перка, за да направим вентилатор. Да, можем да сложим и двигател. Ще
бъде много по-мощен. Сигурна съм, че ще проработи. Да натиснем копчето, за да се завърти по-бързо. Мел, натисни го ти. Толкова много се постара. Заваля! Да! Успяхме! Добра работа! Чорапи. Ау! Това заболя! Как си? Добре ли си? Да, но не и задните ми части. Това беше много смешно, но можеше лошо да се нараниш. Е, някой май не знае какво е компостиране. Май се сещам кой е. Виж, има още. Да тръгнем по следите. Да, още бананови обелки. Близо сме. Ау! Знаех си, ти си била обелко-производителя. Обелко-производител? Какво? Казвам се Нана. Познаваш ме, Пия? Хей, подхлъзнах се заради теб. Трябва да внимаваш. Иначе някой може да пострада. Съжалявам, удоволствието, когато ям банан е толкова голямо, че забравям всичко. Нана, не може да си толкова разсеяна. Трябва да пазим залива тути фрути чиз. На мен ми изглежда идеално така. А и Джелис явно се забавляват. Е, бебета, отивам да си похапна. Как е възможно? Обещавам, че няма да позволя нито една обелка да причини инцидент в залива тути фрути. Ау! Страхотно! Сладолет ли? Да, бананов сладолет! Хващам я, хващам я! О, бананов сок! Вкусно! Не! Ето ти, на, опитай! А? Какво? Край, бейбис! Умръзна ми от тези обелки! Тя само банани ли яде? Край на проблемите! Тук бъдещето виждам аз! Един урок ще й дадем, преди дори да изминал час! А кога е бъдещето? Настоящето ми идва в повече! Бъдещето е вече тук. Време е да учим друг. Нана, не! Казах ти 100 пъти, че обелките се компостират. Оу, забравих. Не разбираш ли? Някой ще се подхлъзне. Преувеличаваш. Не виждам нищо. Добри световния рекорд по спускане. Дали да не й помогнем? Не, трябва да си научи урока. О, хей, облаци, как сте? Дали е птица и самолет? Това е Нана. Опа, извинете, внимавайте, пазете се. Вече си научи урока. Много добре! Приключвам го много набързо! Ейха! Сладоледът също е хлъзгав. Спасена!
Съжалявам, Пия. Повече няма да хвърлям обелки. Аз вече си научих урока. Опасно е. Виж, Пия, имам изненада. От толкова много парзаляне, вече станах професионалист. Еха! Хана, изправи краката! За най-добрият от вас ще има награда! Тези малки банани! А след като приключим, какво правим с обелките? Компостираме ги!